Изсорих хубавейчица. Чула гайта в гората, фърлила метлицата и хукнала момата към село Марчаево, за да види надиграване с витушки ритми, да усети красотата на шопското хоро и да се хване до най-личния ергенин. Силвия Здравкова е довела своите танцьори, за да разиграят и нашите сърца. Танците на танцьорите от Марчаево. Маджари. Село Маджари.